Справката, носеща най-полезна информация за състоянието на вашата заложна къща, е обща справка. Тази справка показва подробно движението на документи и парични средства за произволно избран период. От менюто Справки избирате Обща справка. Отваря се диалогов прозорец, който условно е разделен на две части. Таблична част, в която подробно се извеждат всички действия, извършени по договори за зададения период, и обобщен баланс, намиращ се в долната част на диалоговия прозорец. За да направите справка за избран от вас период, изберете начална и крайна дата. Натискайки бутона Обнови, актуализирате данните за периода. В табличната част се показват всички операции, осъществени по договорите, подредени хронологично по дата. Информацията, която съдържа справката, е следната. За всяка извършена операция, датата, на която се е случила, действието, което е предприето, към кой номер договор се отнася събитието, датата, на който е сключен договора и какъв е текущия статус на съответния договор. Показано е името на залогополучателя по договора, както и всички финансови атрибути към него. Сумата по заема, процента и типа лихва, процента и типа такса, продължителността в дни по договор и действителната продължителност, т.е. колко дни след началната дата фактически е приключен договора. Каква сума е постъпила от лихви и такси по съответната операция и каква е била операцията с касата. Оцветените в синьо и червено операции показват, че договора, за който се отнасят, има особеност. Легендата за цветовете, намираща се в долния десен ъгъл на таблицата, показва, че оцветените в червено договори са тези, чиято дата на подписване на договора е различна от датата на касова операция, т.е. сумата за заема е взета от касата на дата различна от тази на подписването на договора. Оцветените в синьо договори са тези, чиято дата на приключване на договора е различна от датата на касовата операция, или сумата е внесена в касата на дата различна от фактическото приключване на договора. Информацията от таблицата може да бъде разпечатана директно във вида, в който е представена в програмата, или да се експортира в Excel за допълнителна обработка на таблицата. Балансът на касата за избрания период, намиращ се в долната част на прозореца, предоставя следната информация. Активи в началото на периода, касова наличност, сумата по активни договори към началото на периода и сумата от налична за приходена стока, ако има такава. Активи в края на периода, наличната сума в касата, сумата по активни договори и сумата налична за приходена стока. В графата Дейност през периода е показано каква сума е внесена допълнително в касата през периода. Това са пари внесени в касата, различни от оборота по договорите. Каква сума е изнесена от касата? Отново не касаеща оборота по договорите. Сумата за направените разходи от служителите, сумата придобита от продажби на стоки и печалбата от тези продажби. Показана е сумата, постъпила в касата от приключени договори през периода, сумата от лихви и такси, придобита през периода. Най-отдолу в червеното поле е калкулирана брутната печалба, която се формира като сбор от сумите за лихви, такси и продажби печалба. В графата Обороти са отразени движението на сумите по договорите. Дадено договори показва на каква стойност са подписаните договори през периода. Върнато стари договори
показва каква сума е постъпила от договори, подписани преди началото на избрания период. Вътрешен оборот показва каква е сумата от тези договори, които са сключени и след това са приключени в рамките на периода. Незаведена стока показва сумите по неизпълнени договори през периода, чието стоки не са заведени като придобити. В полето придобита стока е стойността на придобитите през периода стоки от неизпълнени договори. В полето продадена нова стока е показана сумата от продадени стоки, заведени в регистъра през избрания период, а в полето придобито за е показана стойността, на която е била придобита стоката. В полето продадена стара стока е показана сумата от продажби на стоки, придобити преди началото на избрания период, както и стойността, на която е придобита стоката. Балансът на касата може да бъде разпечатан от бутона Печат баланс.